Този видеоклип показва как да конфигурирате удостоверяване с 802.1x в Ruigi Cloud. И 802.1x е базиран на портове стандарт за контрол на достъпа до мрежата, който предоставя услуги за сигурен достъп за LAN мрежи. X обикновено се използва в среди, които изискват повишена сигурност, като корпоративни офиси, университетски мрежи и финансови институции. Мрежата с 802.1x обикновено използва архитектура с клиент-сървър. Тя се състои от три елемента – клиент, устройство за достъп и сървър за удостоверяване. Клиентът представлява потребителски терминал, докато устройството за достъп обичайно е мрежово устройство, като например switch или точка за достъп, която поддържа стандарта 802.1x и предоставя порта за клиентски достъп до LAN мрежата. Сървърът за удостоверяване, който обикновено е Радиус, извършва удостоверяване, упълномощаване и отчитане на потребителите. Конфигуриране на сървъра Радиус. Влезте в Ruigi Cloud. На страницата Home изберете Auth and Accounts, Authentication, 802.1x, сървър за достъп до страницата за конфигуриране на сървъра за удостоверяване. В областта Server Group List кликнете върху Add. Показва се диалоговият прозорец Add Server Group. В диалоговия прозорец Add Server Group въведете името на групата сървъри. Добавете сървър към групата сървъри, задайте сървър IP адрес, Server Name, Authentication Port, Accounting Port, Shared Key и Match Order. Забележка: първи, Shared Key на мрежовото устройство и сървъра за удостоверяване трябва да са еднакви. Втори, Match Order показва последователността за приоритизиране на сървъра за удостоверяване, когато са посочени няколко сървъра за удостоверяване. По-голямата стойност оказва по-голям приоритет. Кликнете върху Add Server, за да добавите няколко сървъра към групата сървъри за допълнително удостоверяване. След като добавите групата сървъри за удостоверяване, конфигурирайте Server Global Settings според необходимостта. Параметрите за конфигуриране са описани както следва. Packet Retransmission Timer указва интервала, в който устройство чака отговор от сървъра за удостоверяване, след като изпрати заявка за удостоверяване. Ако през интервала не се получи отговор, устройството изпраща повторно заявката. Packet Retransmission Times указва максималния брой опити за повторно изпращане на заявка за удостоверяване, ако не се получи отговор от сървъра за удостоверяване. Ако повторното изпращане е неуспешно, устройството счита удостоверяването за неуспешно. Server Probe указва дали устройството проверява наличността на сървъра за удостоверяване. Ако тази функция е активирана, устройството проверява периодично наличността на сървъра за удостоверяване. Server Probe Interval указва интервала, в който устройството търси сървъра за удостоверяване. Това спомага за предварителното установяване на липса на наличност на сървъра и за избягване на неуспешно удостоверяване. Server Probe Count указва максималния брой опити на устройството да открие сървъра за удостоверяване. Ако сървърът продължава да не отговаря след всички опити, се счита за неналичен. Server Probe Username указва потребителското име, което използва устройството, за да провери сървъра за удостоверяване. Устройството изпраща заявки с това потребителско име, за да установи дали сървърът функционира правилно. След като сървърът Radius е конфигуриран, може да бъде приложен към удостоверяване с 802.1x с безжична или кабелна връзка. Конфигуриране на удостоверяване с 802.1x с кабелна връзка. Удостоверяването с 802.1x с кабелна връзка е приложимо за кабелни мрежи, където устройството за достъп обикновено е switch, а клиентите се свързват с мрежата чрез Ethernet кабели. Кликнете върху раздела Wired, след което върху Configure Now. След като сървърът за удостоверяване бъде добавен, задайте Auth Server Group за новия сървър за удостоверяване и кликнете върху Next. На страницата Select Device изберете устройство, на което да бъде активирано удостоверяването с 802.1x, след това кликнете върху Next. Изберете портовете, на които да бъде активирано удостоверяването с 802.1x и съответната група сървъри за удостоверяване, след което кликнете върху Next. На страницата Deliver Configurations потвърдете, че настройките на 802.1x са правилни, след което кликнете върху Apply, за да ги приложите. След като настройките бъдат приложени успешно, кликнете върху Finish. Свържете клиент към поддържащ 802.1x switch чрез Ethernet кабел и завършете удостоверяването за достъп до интернет.
Влезте в Fruigi Cloud и изберете Clients, Alt Clients, 802 Next, Alt Clients, Authenticated Wired Clients. Ако свързаният клиент се показва, удостоверяването е успешно. Конфигуриране на удостоверяване с 802.1x с безжична връзка. Удостоверяването с 802.1x с безжична връзка е приложимо за безжични мрежи, където устройството за достъп обикновено е точка за достъп, а клиентите се свързват с мрежата чрез Wi-Fi. Кликнете върху раздела Wireless и след това върху Go to the SSID page. На страницата SSID изберете целевата безжична мрежа и след това кликнете върху Edit. В показалия се изкачащ прозорец Template задайте Encryption Option на 802.1x Enterprise и Encryption Method на WPA2 802.1x. Задайте Alt Server Group за новия сървър за удостоверяване, след което кликнете върху OK. Можете да изберете Alt and Accounts Authentication 802.1x Wireless, за да конфигурирате други параметри на удостоверяването. Задайте Server Packet ACK Timeout. Това оказва периода на изчакване, през който клиентът чака отговор от сървъра за удостоверяване. Ако времето изтече, удостоверяването е неуспешно. Включете Escape SSID, ако е необходимо. Когато тази функция е активирана, системата създава временна Wi-Fi мрежа за потребителите, ако сървърът за удостоверяване е неналичен. Ако тази функция е активирана, трябва да зададете Escape SSID, Escape Encryption Type и Escape Encryption Password. Включете Re-Authentication, ако е необходимо. Когато тази функция е активирана, сървърът за удостоверяване извършва периодично повторно удостоверяване на потребителите, като изключва тези, чиято информация не съвпада с сървъра. Кликнете върху Save. Свържете клиент към поддържащ 802.1x SSID и завършете удостоверяването за достъп до интернет. Влезте в Fruigi Cloud и изберете Clients, Alt Clients, 802.1x, Alt Clients, Authenticated Wireless Clients. Ако свързаният клиент се показва, удостоверяването е успешно. За да следите този въпрос, коментирайте нашия видеоклип или ни изпратете имейл, ще се видим в следващия видеоклип.